Миналата седмица, при изключителен интерес, филмът «Миграцията на Паламуда» на режисьора Людмил Тодоров направи своята премиера на лондонска земя. По покана на Българският културен институт в английската столица, един от най-значимите съвремени наши режисьори представи и двете си книги «Шлеп в пустинята» и «Разкази». Общо взето и филмите ми, всичките и книгите са проекция на едно и също нещо. На срещата на моите герои със съдбата. Понякога това се случва в жанра на комедията, както е в «Миграцията на Паламуда». Народа го е рекал. Риба ли или паламут? «Миграцията на Паламуда» е човешки, естествен филм, който те хваща за гърлото и въпреки нещастието на героите, те заразява с оптимизъм. Темата му е надеждата, човешката надежда, колкото и нелепа да изглеждате понякога. Актьорът Христо Мотъвчиев получава наградата «Златна роза» за ролята на Райчо в «Миграцията на Паламуда». Той е и последният филм на големия актьор Велко Кънев. Не можеш да стоиш на покрива на Божия дом, светещ кръст. Последвалата оживена дискусия между автора на филма и публиката повдигна много актуални въпроси. Модераторът на вечерта бе поетесата Здравка Момчева. Отдавна не бях чела нещо толкова добро. «Шлеп в пустинята», Людмил Тодоров. Една книга, която се чете за часове. «Шлеп в пустинята» тази година има една от най-престижните награди за литература Христо Геданов. Книгата му «Разкази» имат номинация за «Хеликон», следващата награда по значимост за литература в България. Според автора, това е една панорама на съвременното българско общество. В нея ще откриете историите на 35 героя от всякакви социални прослойки, професии, пол и възраст. Сред публиката, изпълнила галерия София, бяха съпругата и синът на Людмил Тодоров, Златна Костова и Матей Тодоров. Безкрайно ви благодаря, че сте тук. Безкрайно ви благодаря, госпожа Дионисиева, че ни събирате при такива невероятни поводи, за да празнуваме себе си, да празнуваме своя дух и българското слово. Благодаря ви, че сте тук.